Уикендът ми беше забавен, защо говорих много с бащата на съпруга ми. И сега успях да разбера само прости думи, успях да разбера. Обаче, никога не мога да разбера учителите. Защо? Не знам. Аз и децата вечеряхме с приятели и that's it. Окей, отново. Уикендът ми беше забавен, защо говорих много с бащата на съпруга ми и сега успях да разбера само прости думи, сега успях да разбера малки. Обаче, никога не мога да разбера учителите. Защо? Не знам. Също аз и децата вечеряхме с приятели. Те са съседи. Имат малки децата също. Окей, отново. Уикендът ми беше забавен, защо говорих много с бащата на съпруга ми. И сега успях да разбера само прости думи, успях да разбера. Обаче, никога не мога да разбера учителите. Защо? Не знам. Също аз и децата вечеряхме с приятели и that's it. Те са съседи. Имат малки децата също. Окей, отново. Уикендът ми беше забавен, защо говорих много с бащата на съпруга ми. И сега успях да разбера само прости думи. Сега успях да разбера малки. Обаче, никога не мога да разбера учителите. Защо? Не знам. Също аз и децата вечеряхме с приятели. Те са съседи. Имат малки децата също.